Здравейте, аз съм Мир от Готвен начинаещи и днес реших да ви покажа не много бърза вечеря, но за сметка на това пък доста лесна и много вкусна. Отнема не повече от 10 минути работа, активна, но изисква около 3 часа за изпичане, защото ще готвим в гювеч и ще готвим свински джулан с кокал. Това е месо, което е по принцип подложено на много голямо натоварване при животното, а и при хората. Представете си пръстите ви, по цял ден сте на крак, т.е. самите мускули там са много силно развити и за да се сготвят да стане крехко, отнема много дълго време, готвене на бавна, на ниска температура и затова идеално за гювеч. Като продукти може да използвате почти всичко, което намерите в хладилника. Това е манджа, която обикновено готвя, когато имам различни остатъци от зеленчуци, както ще видите след малко. Относно гювеча, инвестирайте, ако често смятате да се приготвите, в малко по-скъп, но да е български, защото има много китайски ментета, които когато се нагреят малко повече във фурната или в смисъл ще им се спука или капака, или самия гювеч. Затова си вземете български, не са милиони, струват около 35-40 лева. И другият ми съвет е, вземете си голям размер, защото може да си мислите, че нали, ако ще готвите за двама души, за какво ви е толкова голям, по-добре да е маничък, но в големия може да сготвите малко количество, но в малкия не може да сготвите голямо количество храна, а повярвайте ми, ако искате да направите вечеря за 6 или 8 души, големият ще ви свърши работа. Нека да преминем към самото приготвяне. За гювеча ще ни трябват само няколко продукта. Взел съм пресни картофи, защото те могат да се готвят директно така, без да се белят. Само е хубаво да ги измиете много добре, за да нямат пръст по тях или други замърсявания, като изберете такива, които са горе-долу с еднакъв размер. Ако случайно има някой по-голям, не е проблем, просто ще го срежа на две. Около 1 кг. Взел съм 2 джулана, които са напълно достатъчни за 4 души поне. Ще използваме моркови. Като тук основното е, че въглехидрата или гарнитурата ще са ни картофите, а месото е всъщност протеина основното. Всичко останало е само за овкусяване, така че слагам по-малко. Ако вие харесвате моркови, може да си сложите много повече, естествено, или пък повече лук. Въпрос на вкус е. Има много рецепти за гювечи. Всеки твърди, че ерис коя подправка е точната, ерис какво е точното. В случая вече пресните подправки виреят много хубаво, почти във всеки клип ги използвам. Не виждам смисъл да се слагат сухи подправки зимата, когато няма пресни. Окей, но сега в предположение на налична прясна мащерка и пресен розмарин няма смисъл да се слагат някакви сушени. Като тук ще обикновено, когато слагам, т.е. когато нямам пресни подправки, използвам и дафинов лист. В случая няма да го сложа, за да не стане твърде много аромати. Ще използвам само няколко зърна бахар и няколко зърна черен пипер. Отделно ще имаме червен пипер, лук, чесън, една люта чушка, за да стане леко пикантно. Като, понеже ще се готви над 3 часа, е хубаво зеленчуците да са нарязани на едро, за да не станат на пюре. Ще използвам и, понеже в хладилника имам останали стебла селъри, просто за аромат, леко на едро. Като моят гювеч е доста голям. Пратам всичко вътре. Както ви казах, може да използвате зеленчуци, които са ви останали от нещо друго. Ето, например, тази чушка съм използвал само върха. И за да я оползотворя преди да се развали, ще я вкарам в гювеча и ще придаде доста приятен вкус. Прерязваме на сравнително едри квадратчета. Наистина като активна работа отнема, ако бързо си обелите зеленчуците и ги нарежете, около 10 минути, като тук, за разлика от повечето рецепти, фурната не е добре да е много загрята. По принцип, някои хора казват, че най-добре гювеча да се вкара в студена фурна и тогава да се пусне. Особено ако гювеча ви е китайски, най-добре да направите така, да. В случая моят съм го тествал многократно.
няма никакъв проблем, ако фурната е загрята на около 100-120 градуса, просто за да спестим едно време за загряване на фурната, което ще отнеме, да кажем, в моят случай около половин час. Тоест да имаме един малко по-бърз старт. На тази ниска температура няма проблеми. Естествено, ако го вкарате на 250 градуса, не мога да гарантирам какво ще се случи. Прирязвам и морковите на едри парчета. В принцип, ако искате да го направите още по-хубаво, може да минете на много сгорещен тиган, но не тефлонов, а стоманен, джуланите, за да се запечатат и да карамелизират отвън, след което може да ги намажете с горчица или нещо по ваш вкус. Нарязвам и чушката. По този начин ще имат една по-силна карамелена коричка отвън, като се изпекат отгоре в гювече за 3 часа няма да я получат, но просто една идея по-силно става. Но в случая гледам да ви покажа нещо, с което може да спестите време. Естествено, това е рецепта, подходяща за събота и неделя, когато ще сте си в вас цял ден. Прирязваме лука на едро. Най-лесно чеса на цибели, като го натиснем отгоре с ножа или с ръка. Така люспата му се пропуква. Просто я издърпваме. Виждате каква приятна палитра от цветове се получава. Слагам вътре бахара и черният пипер. Както и скелитките чесън нарязани. Прибавяме малко морска сол. Може да използвате и обикновена. Просто предпочитам морската. Една лъжичка червен пипер. Сипвам вътре и картофите. Прибавяме и мащерката и розмарина, като гледам да умера само листенцата. Не е проблем да сложите и цяло клонче, ако решите. То на розмарина леко го претърквам през ръцете си, за да мога да се освободят етеричните масла. Имам около 50 грама олио. Сега обърквам всичко много добре с ръце, за да мога да се разнесат подправките и олиото навсякъде. Поръсвам и джуланите леко с червен пипер. Малко черен пипер и върху тях. Тук ще използвам обикновена сол, за да мога да я втрия хубаво в месото. Може би забелязахте, че едната страна на джулана е месо, а от другата страна има мазнина. Оставете го с мазнината нагоре, така тя ще се изпече хубаво и ще стане на коричка. Ако месото е нагоре, има опасност да изсъхне, а пък мазнината ще стане варена от течността отдолу. И вече наливам около 200-300 мл. Вода. По принцип, ако искате да има повече сос, който в последствие да консумирате, може да сложите една лъжица брашно, така соса ще се уплътни, ще стане като яхния. Но аз предпочитам гювече да остане по-скоро на мазнина, а да няма прекалено много сос. Отгоре слагам по още едно клонче мащерка и розмарин. Затварям и е готов за фурната. След 2 часа проверявам гювече, за да видя на какво положение. Аромата вече се носи из цялата къща. Проверя месото и картофите, като най-лесно това става с вилица или нож. Добре, картофките са готови. Месото може би има нужда от още около половин час. Изглежда добре, но все още няма да извадим кокала. Тоест във вътрешността все още има нужда от още малко готвене. Похлюпвам го отново и го връщам за още около половин час.
След още половин час, вече джуланите наистина изглеждат доста добре. Смятам да ги оставя така похлюпени извън печката и ще го оставя просто да почине, да поеме всичките вкусове. Още около половин час. И след това ще можем да му се насладим.